Темата за образованието е изключително важна не само в Близкият изток, но и на Балканите, за да живеят младите поколения в добросъседство, заяви евродепутатът Андрей Ковачев. Той даде пример със съседна Македония, където настроенията от десетилетия са различни. Нека да погледнем и към Балканите. Същото е и с Република Северна Македония. Каквато е ситуацията след 1945 година, когато е насаждано за много поколения, повече от 80-90 години вече, омраза към България. Това води до невъзможност или до много трудно да се възстановят едни добри приятелски, добросъседски отношения. Ковачев направи и паралел с нашата образователна система и оставеното наследство от социализма. България също за десетилетия комунистическата партия измени, манипулира, фалшифицира българската история за политически цели, за да може да аргументира тяхната диктатура, казвайки, че всички, които не са с тях, са фашисти и съответно по този начин, аргументирайки тяхното оставане на власт и от идеологическа гледна точка, ние се бориме с тях и за това е позволено да правим абсолютно всичко. Сега, когато пък ние, демократите, се опитваме да основеме нашето образование на фактите, на историческите извори, на мемуарите, на спомените от това време на очевидци, то има хора и в България, които започват да казват: не, вие искате да промените нашата история. Това е един парадокс. Според представителят на Атлантическият клуб Соломон Паси, образователната система и училището могат да бъдат проводник на омразата. Започва войната. Войната започва при омразата. А омразата започва в училище. Омразата започва в първите 7 години вкъщи и преди това омразата започва още от утробата на майката. Специален гост и лектор на конференцията беше изпълнителният директор на Института за наблюдение на мира и културната толерантност в училищното образование, който говори за ролята на образованието като възпиращо средство срещу радикализацията и нестабилността. Беше представена и фотоизложба на израелският фотожурналист Зив Коен, заснел последиците от терористичната атака на Хамас срещу Израел на 7 октомври.